Здравейте, приятели, аз съм Дан и искам да ви поканя утре да дойдете тук, на Комикона, където в момента вече е трети ден го строим. Отново ще сме тук аз, Румбата, Над, Коби, Веним, Слави е тук, е там някъде, го гледах. Тази година ще бъде доста по-епично. Снимаме адски много. 4 човека снимаме в момента, зад мен може да видите триподите, които съм наредил. Снимаме таймлапс и снимаме лудница е. Очакваме ви утре, когато предполагаме доста хиляди души да си сипят тук в тази зала. Gaming Zone-та е направена от сърце от нас за вас. И заснете от мен и другите. И... осъзнавате колко ми е кринч в момента, просто да седа в средата на нищо и всички ме гледат, нали? Спирам да ви дрънкам глупости, очаквам ви утре и... да, просто спирам да ви дрънкам глупости, защото ми става супер кринч да седа на средата на залата в Interactive Center. Чао. Просто чао.